Round one. Fight. Стой! Защо? Ние за какво се бием на живо, след като можем да изиграем същата битка на PlayStation? Как така се бием само на PlayStation? Е така, отиваш в Озон и си взимаш PlayStation. Отивам баба ти, Озон със сайт. Имат магазини в моловете, Озон Life и Озон Games. Ай, стига бе. Освен това в момента имат и промоции, и какво ли още не. Я, времето ни свърши и познай кой печели. Аз! You lose. Round two. До сега в Хелса с шеф Дяволов. Статисти! Днес на гости ни е победителят от живот на Кантар. Човека мина през какво ли не. Нечовешки мъки поставяха волята му на изпитание, за да свали 1 кило накрая и да отвее тежката конкуренция. Сега за награда задачата ви е да го нахраните с 6 тона храна за 1 час. Къде ще намерим толкова храна? Не ме интересува! Ако остане гладен, ще хвърчат глави! Почвайте, уроди такива! Радо, готов ли е соса? Тъй вярно, шеф! Харесва ми! Веселите ви опори! Щях да те накарам 100, ако не ми харесваше. Джугади! Да, шеф. Кажи азбуката! Сърда на въбъче. Достатъчно! Падни за 20! Мекс! Тук съм, шеф. Кажи на Джугани правилна азбуката. Радо, докъде я докара с лицевите опори? Ще живее. Побързайте с поръчката! Вип госта отслабна, докато се натуткате! Гроздев, пак ли си ти на пилешкото? Абсолютно аз съм, шеф. Сигурен ли си, че е достатъчно опечено? Сигурен съм, шеф. Вижда ми се сурово. Не е, шеф. Нали знаеш какво ще стане, ако е сурово? Ще лежа в затвора. Добре, дай да го опитам.